Ама ти се не потапя и така като костенурка. Ами как? Потапяш се така. Ай, пак. Ама ти трябва да ми се държиш хубаво. Еми да, няма да се потапиш така направи да си изгърбаш. Готов? 2-3. Така те нападам по-добре. Това тява майката! Не го! Иване, ще намокриш апаратчето ти, лут ли си бе? Какво? Ще да го намокри. Виж колко е хубаво така. Обърни се, Христо, слегни по гръбче, така като мен, срещу мен. Те така, така. Те така. Те така, да. Слънцето изчезна. Така, Това много пръжи. Какво гадно ти дърша? ще бегаме от тези. Право мреш. Давай назад с мене.